коте котераче, малко съм, но пък юначе. Цяло лято тъс година бях пазач в една градина. Остър вятър духа вече, а пък нямам си бутушки. Сняг и мраз, най-верни дружки. Къде си тръгнал, котараче? Вече е есен. Тръгнал съм на път далечен. Цяло лято работих на една градина. Лових полски мишки и спечелих цели две жълтички. Сега отивам в града да си купя меки бутушки, бяло кълпаче и зелено елече. Да вървим заедно тогава. Не виждаш ли, че съм гол и бос? Добре, добре. Бях тръгнал на изток да накъдря вълните на морето, но заради теб ще кривна на северо-запад. Ще подухам на полето, че много отдавна, вече цяло лято не съм духал и страшно ми се духа. Благодаря ти, вятърко. Довиждане, котараче! И така, напред! Напред към града! Описа ти е тъмни гъсталаца в страни от пътеката. Да не изкочи нещо от тях. Ако не се лъжа, това, което се задава там на кръстопътя, е куче. Голямо, сиво, малко дръгливо. Ние капките сме добри приятели с кучетата. Ще поруем заедно, так му няма да съм самичек. Добър ден, ваша милост. Здравей, древоса. Да ви се представя. Аз съм коте котераче. Аз съм Чичо Хрът от семейството на хрътките. На къде си тръгнал, коте котараче? В града? Да си купя бутушки? Добре, си намислил. В града сега има панаир. Продават всякакви бутушки. Зелени, жълти, червени, по-хубави от моите дори. Твоите са чудесни, Чичо Хрът. Изглеждат толкова мекички. Скъпо ли струват? Две жълтици. Две жълтици ли? Много е. Аз цяло лято работих на градината, лових полски мишки, не си дояждах, не си доспивах, едва успях да спестя две жълтички. Но с тях исках да си купя и бяло кълпаче, и зелено елече. Не се отчаивай, ще си купиш от по-ефтините бутушки, но да вървим. И аз съм към града Баф. Чичо Хрът, не ти ли се струва, че става доста студено и тъмно? И май ще завали, а? Ама ти тракаш с зъби, като че ли ковеш клинци. Съвсем не, но дрешката ми е скъсана и добре беше някъде да спрем по-над топличко. И аз така мисля, вече е съвсем тъмно. Представи си, че ни нападнат разбойници и ни ограбят жълтиците. Тук наблизо има един хан. Ханът на баба Меца. Тя готви много хубаво. Хайде да се отбием и да преспим при нея. А утре сутрин ще продължим за града. Но аз имам само две жълтички. Ако си разваля едната, няма да мога да си купя бутушки за зимата. Не се безпокой. Аз ще платя и за те. Колко си добър, Чичо Хрът. Много ти благодаря, мя. Thank you.
Добре дошли, добре дошли, скъпи гости. Ти седни край огнището, коте, коте потълначе. Стопли си кръчетата, пък аз ще поръчам ядене на баба Меца. Ох, добре ще си похапна тая вечер. Бабо Мецо, имаш ли нещо хубаво за вечеря? Имам печено месце и млечна баница и пчелна пита с мед и още какво ли не. Донасяй всичко каквото имаш. Ей сега, сегичко. Много съм огладнял. Трябва да е от пътя. Ей, приятелю, коте, котараче, яш, това е за теб. Аз не съм гладен. Може само малко млечена баница да си отчупя, но съвсем маничко. Ти нищо не ядеш. Пини си тогава от виното на баба Меца. Ти имаш много пари, Чичо Хрът. Аз имам само две жълтички и с тях трябва да си купя и бутушки, и кълпачи. Ехе, славно се нахранихме. Браво, бабо Месо! Ти си добра готвачка. Ама и аз отдавна не бях виждала по-гладен пътник от тебе. Яш, яш, да понапълнеш, че доста слаб ми се виждаш. Но вече е време за спане. Хайде, плащайте и лягайте да спите. Колко искаш, бабо Мецо? Ядахте и пихте за цели две жълтици. Сега... Я да видя къде съм оставил парите. Бре, няма ги. А, намисли ли сте да ми изиграете, а? Пук на топара нямате, а? Котарачето има цели две жълтици. Плати сметката, коте котараче. Няма, но защо аз? Аз не съм ял. Само едно залъченце си очупих от млечната баница. Нали ти обеща да платиш? Сега плати ти. Другият път ще платя аз. Забравил съм си парите у дома. Ма как може да е? Аз ще остана през зимата без бутушки. Не тъжи по брати ме. Като отидем на панаира, ще заема от някой познат две жълтици и пак ще си купиш бутушки. Стига приказки! Стига приказки! Ядохте и пихте като велики боляри. Сега плащайте или ще ви смъкна кожите. Котарачето ме доведе тук и обеща да ме почерби заради старото ни приятелство. Не е верно, бабо Мецо. Той каза, че ще плати и никакви стари приятели не сме. Запознахме се преди малко. Ах, вие разбойници! Искате да ме оберете и опропастите? Ама, за такива гости имам дебела тояга. Ето я! Не дей, бабо Мецо, моля те, не дей. Ето, ще платя с моите жълтички. Я да видя. Добре. О, сега вървете да спите. Те двамата с баба Меца спят и хъркат, а на мен ми е кораво и студено. Колко съм нещастен. Ще ходя гол и бос цяла зима. Не, няма да ходя бос. Ще смъкна бутушите на Чучо Хрът, докато спи. Малко ще са ми големи, ама какво да се прави? А сега беше през гората. Ha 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 ha
Мрей, защо ми изтинаха така краката? Уж съм край огнището, студено. Я, бутушите ми ги няма. Котето, котето ги откраднало. Ей, коте, котараче! Няма го. Но няма да ми избягам. Цяла нощ и цял ден ще го гоня, но ще го стигна. Ха, ето го. Мерна му се сянката край гората. Чакай, разбойнико! Спри веднага! Ако не бях ял, колко лесно щях да ти стигна. Но и така, и така ще те хвана. Олеле, олеле, ще ме настигне. О, олеле, о, няма ли кой да помогне на бедното коте, котараче ми? Ще ти помогна. Аз, вятърко. Мислех, че отдавна си напуснал тия места и затова се върнах. Криви се бързо, бързо там зад гасталаците. Откъде излезна тоя проклет вятър? Не виждам вече котето. И което е още по-лошо, не мога да го подуша. Вятърът отнесе миризмата му. Ами, не е ли по-добре да се върна в хана на топло? А това, което ми направи котето, няма да забравя никога. Излез от скривалището си, коте котараче. Чичо Хрът се върна пак в хана на топло. Как да ти благодаря, вятърко, че ме спаси? Ти какво ще ми благодариш? Трябва само добре да запомниш едно. Никога повече да не се мяркаш пред очите на куче. Защото от днес нататък кучетата винаги ще гонят котките. Но няма да ги хванат никога, нали? Малко съм, но пък юначе. И пристъпвам с крачки леки в новички бутушки меки. Мяу!